Здравейте, казвам се Мария от България. След рязко отслабване и загуба на килограми, започнах да търся клиники с цел повдигане и вголемяване същевременно с импланти на бюста. Чрез Фейсбук намерих страницата на клиника Яшам. Чрез нея се свързах с координаторката Майя, която беше много усетчива към мен и ми съдействаше за абсолютно всичко, свързано с операцията, как се случват изобщо нещата в клиниката. След което постъпих в болница Яшам. Бях посрещната от преводач, на който много благодаря. Казва се Талия. Тя беше през цялото време с мен. Имаше доста ситуации, в които ако няма в случая преводач от клиниката, просто е страшно трудно да се оправиш, но организацията в клиниката е на доста голямо ниво и просто самия престой става много по-лесен. Операцията беше на втория ден, първия ден имах изследвания, прегледи, след това вече имах среща с лекаря, доктор Еркан. Операцията мина леко, бяха ми поставени кръгли импланти на марка Ментор. Възстановяването ми мина леко, с почти никакви болки от гледна точка на операцията, които като изключим нормалното в случая. Но много съм доволна от екипа на болницата и препоръчвам клиника Яшам.